За трета поредна година Димитър Динев, едно читалище, което показа, че читалищата нито са мъртви, нито са изчерпали своите функции преди освобождението от турско робство и продължават да действат като просветителски центрове и т.н. Е организатор на Националния китарен фестивал, конкурс за поп, рок и джаз музика, музика без граници. Сега ще я помоля за вашите аплодисменти и давам думата на председателя на читалището, господин Тодор Стефанов, който е главен виновник. Благодаря. Скъпи участници, преподаватели, родители и гости на фестивала. Искам да ви благодаря за наистина многобройното участие в третия пореден фестивал, за изявите, които видяхме през изминалите 2 дена. За съжаление, не всички участници са днес тук и техните родители. Може би трябва още да се учим и да уважаваме победителите в определени състезания, но може би ще вземем и в следващата година някакви други мерки. Наистина залата да е пълна и да се насладите наистина на уменията на вашите деца и нашите бъдещи музиканти. Затова ви благодаря за участието, желая ви здраве, нови успехи и упоритост в вашите занимания. Благодаря ви. Искам да поканя и Валентин Митачков на сцената, също един от приятелите на събитието. Бих искал да изкажа много благодарности. Най-напред домакините в лицето на ръководството на Димитър Динев читалището, всички останали, които работеха неуморно тези 3 дни, за да може прецедента да стане традиция. Специални благодарности на нашия учител, тъй като ние, които сме от комисията, сме ученици на маестро Любен Панайотов. Всъщност, когато на Дани Найденов подаде идеята, споделена с ръководството на читалището, после се събрахме естествено при маестро Любен Панайотов, да ни даде идея как наистина да го направим така, че да стане хубав фестивал с надежда за традиция, просперитет и така нататък. Това, което искам да споделя е, че невероятна конкуренция беше тази година, особено в третата група. И там не случайно ще видите, че има награди доста и златни, и сребърни, които се добиват, тъй като имаше доста участници на едно и също ниво. И според мен беше справедливо по този начин да отсъдиме. Искам да благодаря специално на 3 големи музикални къщи. Това е Forte Music в лицето на Краси Стамболов, Васко Янакиев също, на Веско Николов, който е музикална къща Фактор. Искам да благодаря и на Динакорд България, Ангел Димовски. Благодаря ви много, успех на всички! И аз ви благодаря и искам да помоля за аплодисментите ви за абсолютно всеки един участник в този конкурс и фестивал, защото това са хора, които са посветили много време и любов на своя инструмент, за да могат сега да ни посвирят тук и да ни напълнят ушите и душите. Така че благодаря ви, момичета и момчета. Така, започваме с грамотите. Стефан Стефанов да заповяда. Станислав Станев. Александър Комийски. Стефания Кръстева да заповяда. Антон Златков, извинете. Заповядай, Томи. Борислав Бояджиев.
Иван Кехайов. Така, аз вземи ги трите и после, докато не ти купят по една паста и по една боза, няма да ми ги даш. Виктория Стоичкова. Заповядай, Вики. Мина Николова. Борис Стоянов да заповяда на сцената. След него Дамян Галов. Вижте ги какви са дългокоси тия. Как може такова нещо? Вероника Савова. Ето ги Виктор. Заповядай. Александър Кичев. Заповядай, Сашо. Много си готвим с това кърпе. Илизар Кичев. Изпълници братовци. Яна Владимирова. Тук е. Аз бих желал и мен да ме представяш, ако може, но... Стефан Михайлов, а след него е Александър Георгиева. Чудесно е, че има и толкова млади дами между участниците. Константин Ниази, Александър, Христо Рабачев, и Константин Александров, Любомир Тошев, заповяда, Владимир Иванов, тук е. Заповяда. Ариан Асенов и Кристиан Добрев, след това. Петко Бояджиев, заповяда. Петър Бузуков. Георги Захариев, Слав Лиловски. Венеслав, съжалявам, не произнесох името правилно. Мартин Божинов. За тия, които не знаят, Марио се казвам. Да, не е то логично. Марио Буги, естествено, как и химия. Александър Матаров. И Божидар Иванов. Заповядайте, момчета. Заповядайте. Още едно дуо. Валентина Найденова и Никола Панев. Тук поне съм сигурен на кой давам грамотата правилно. Стефани Шазмати. А сега имаме вече трио. Нещата стават все по-големи. Цветан Ценов, Тин Григоров, Евгений Кирилов. Със всяка грамота вие получавате и по един ваучер за отстъпка от Forte Music. Жиан Муса, Александър Игнатов. Александър Игнатов. Тук е. Ето ги Стивен. Никола Челепиев и Валентин Попов. Ето и ваучер. Ето ми Вали. Така, Стефан Дулов и Ерик Койнов, дует. Малко зек. Заповядайте, момчета. Радослав Димитров също 50% от дует. Добре. Сега си Радослав. Добре. Справяш се добре. Още едно дуо. Георги Балтов и Радослав Манов.
И сега вече трио: Екатерина Гурева, Йордан Терзиев, Елена Течева и Джеймс Хетфилд. Защо има това? Те знаят. Знаете ли кой е първо? Ивайло Димитров Кехайов, Иван Димитров Кехайов, Калоян Димитров Кехайов. Проводител Евгений Мирев. Аплодисменти за Евгений. Честито момчета, поздравявам. Соло изпълнители, трета група. Трето място, бронзов медал, Яна Владимирова, акустична китара, ръководител Виктория Андреева. Вики, ти що не си стоиш тук до мене? Хем да има и нещо по-хубаво на сцената. Първо място, златен медал на акустична китара. Той е на 15 години. Стефан Михайлов. Ръководител Даниел Найденов. Честито. 23-та група. Второ място, Валентина Найденова, Николай Пенев. Читалище Иван Денково, ръководител Албена Димитрова. Нека на снимка сме да дискам. Сега 23-та група, второ място. Акустични китари. Стефани Жазмати, Петко Бояджиев. Читалище Иван Денково, ръководител Албена Димитрова. Три от трета група. Валентина Найденова, акустични китари, Петко Бояджиев, Николай Пенев. Читалище Иван Денково, ръководител Албена Димитрова. Това момиче да го изпратите до вкъщи после с цялото злато. Соло изпълнители, четвърта група. Трето място, Жиян Муса, акустична китара. Читалище Денково, ръководител Албена Димитрова. Така, ама му отива. Второ място, сребърен медал. Георги Владимиров Балтов, читалище Райко Алексиев, район Красно село. Ръководител Димитър Марков. Второ място, сребърен медал. Яна Владимирова, акустична китара. И Радослав Димитров бас, ръководител Виктория Андреева. Трио, четвърта група, второ място, сребърен медал. Екатерина Гурева, Елена Течева, Йордан Терзиев. На бас. Казете басистите, защото са ви малко сега. И сега вторгаваме соло, електрически китари, соло изпълнители, първа група. Трето място, бронзов медал, четвърти коридор, бели цвички. Борислав Бояджиев да заповяда да си получи медал. Браво, Борислав. Второ място, сребърен медал, Станислав Красимиров Станев. Станислав е на 9 години, но е много запазен и свири много яко. Второ място, сребърен медал, Стефан Любомиров, Стефанов. Ръководител Евгений Мирев. Соло, втора група. Кой е със златния медал? Тук пише ли? Уния на Оскарите, нали те се мотават така? Отварят едни пликове. Късат ми нервите. Обаче сега забелязвам, че когато си от другата страна е забавно. Виктория Стоичкова. Браво. Трио, втора група. Първо място. Златен медал. Борислав Петров Стоянов, Боян Милчев Маринов,
Дамян Илиев Гьонов. Учебен център Визинги, ръководител Даниел Елисеев. Честито, момчета. Той знае да учиш. Който е най-лошо. Второ място сребърен медал Владимир Иванов. Народно читалище Димитър Динев, ръководител Даниел Найденов. Технически проблем. Ела да ми помагаш. Ти си Владимир Иванов, нали? Значи сега това медала трябва да му дадете, момчето. Второ място Мариана Зенов. Читалище Димитър Динев, ръководител Даниел Найденов. Да. Кристиян Добрев. Второ място, трета група. Заповядай, Кристияне. Заповядай, Кристияне. Честито. Къде е Руми Тодорова? Трета група. Румяна Тодорова. Поне Вики да излезе да вземе награда. Добре, не е тук в момента, ясно. Мартин Божинов, трета група, трето място. Да знаете, че който не е дошъл да се получи наградата, това остава за водещия тези. Честито, Мартине, заповядай. Владимир Иванов, не го ли виках аз по-много? Честито, Бог! Константин Наон и аз. Второ място. Александър, второ място, трета група. Христо Арабаджиев, трета група, второ място. Честито. И сега едно дуо, второ място. Любомир Тошев и Константин Александров, трета група. Още едно дуо, Александър Матаров и Божидар Иванов, трета група, трето място. Така, Валентин Попов, четвърта група, трето място. Александър Игнатов, четвърта група, трето място. Ето го. След това Константин Александров, трета група, второ място. Понеже китаристите се сме малко да попитам, тези групи според начина на лечение ли са? Мариана Сенов, трета група, второ място. Заповядай. Някаква папка да го измислите на момчето. Чърчев Дестери, заповядайте за отлично представяне. Топлия. И накрая има първата награда. Заповядайте. Сега, дами и господа, минаваме към тежката артилерия. Преподавателите. Аплодисменти за всички преподаватели. Първо. Димитър Марков. Димитър Марков. Даниел Елисеев.
Аз сега тук им раздам награди и си избирам при кой да се запишат честито. Ясен Янчев. Ясен Янчев. Добре, винаги съм искал да напиша отсъствие на преподавател. Даниел Найденов. Светослав Колев. Тези двамата подозрително отсъстват заедно. Виктория Андреева. Няма да ви я представям, вече сме виждали всички.